Я сега ти като се обаждаш да те попитам. Айде, питай. Една инициатива в Бургаския зоопарк. Ти първо как гледаш на град Бургас като човек, който е от Варна? Добре, достатъчно. Аз няма какво да кажа. Аз също съм подготвена. Съвсем скоро ще има премиера един спектакъл, в който участвам. Казва се "Кораб в сърцето" под режисурата на Диана Добрева. Така че аз Бургас започвам да го обичам. Много. Няма как да е повече от Варна, но ще тръгна с голямо сърце към Бургас. Добре, много ставаше за политик, много бързо се извърши. Благодаря. Повярвахме и всички. Плюс това, каква е интересна инициатива в Бургаският зоопарк. Там в рамките на 14 февруари, в Деня на влюбените, посетителите са имали възможност да кръстят на зеленчук африкански червей или на парче месо своя бивше гадже, за да може след това този зеленчук, червей или парче месо да бъдат дадени на съответното животно и да бъдат изядени, като цената е била различна. Зеленчук 5 евро, африкански червей 10 евро, парче месо за големите котки 15 евро. Накрая получаваш дигитален сертификат за това смислено нещо, което си извършил. Аз подозирам, че те се вдъхновили от колеги от света, защото ние сме разказвали за един зоопарк, който ти предлагаше да кръстиш на мадагаскарска хлебарка бивша гадже и тя да бъде дадена там, не знам на каква гадинка ги яде тези ужаси. А пък в зоопарка в Мериленд стигат най-далеч, там може да кръстиш на бивше гадже купчина с тор от конкретно животно. Примерно, тая тор се казва Жоро и ти дават сертификат и ти си го качваш на стената. Как гледаш? Ти би ли свършила нещо подобно? Аз би го свършила нещо подобно, ако и единствено тези пари отиват за зоопарка. Там отиват, отиват за грижа за животните. Мисля, че ще намеря няколко имена, които мога да ги кръстя. Добре. Добре, 1-2. Ама то ще е с такава сантимент, няма да се омраза. Колко са мъжките и колко са женските червейчета в момента, които имат именца? Айде сега пак много ми е да си интересно. намерим. Кой се е възползвал от тая екстра повече? Ако беше истинска варника, ще кажа, че във Варна зоопарка отдавна има тая екстра, само че там директно се дават на големите котки, директно се дават съответните гаджета бивши. Не съм дала нито едно. В цял ръст. Пък те да решават. Не съм дала нито едно. Колко време иначе не е лошо. Това парче месо Дарин, дайте го на ония леопард. 15 евро. Просто звучи като здравословен да си преработиш негативно. Доста предполагам са изпокръстени Дарин. Престани, облякна си с някаква драперия, пердилък, тук си хвърила на краката и се държиш много лошо с мен. Не се държи лошо. Добре. Прикрий си пердилък.